Здравейте, приятели! Това е моята нова кукла Monster High от Истанбул, от Турция. Нека сега да ви я покажа отблизо. Ето я куклата, както може да видите, Monster High Collector кукла на Клодин, Думът на вълка, House of the Wolf, Клодин Wolf. Тя ми е една от любимките, заедно с Дракулора. Прическата е много интересна, подобно на една моя лимитирана кукла Рапунцел, такава навита на спирала, като има мини плитка в нея, има пирсинг на двете уши. Има много хубави дълги ногти. Много ми харесва, че чантичката от плата не е пластмасова, като при повечето кукли. Има много готино сако, панталон, златисти обувки, които са ми малко така too much, но все пак. И палтото. Палтото е уникално. Само и тук тези двечките, не знам защо са ги сложили, малко са ми излишни, но палтото е много красиво. И самата кукла много ме кефи. Ето и гърба на кутията. Куклата е наистина страхотна. Много ми харесва. Може да видите, колекционерска за фенове и ценители на Monster High, разбира се, на марка Mattel. Те правят куклите на Monster High и на Барби, и някой Дисни. И разбира се, забравихме да коментираме лицето, колко е красива. Има някакъв жълт чокър на врата и по-надолу има колан с нейните инициали за Клодин Wolf. Уникална е. Напишете долу в коментарите дали ви харесва. Аре, чао!